Всичко е розово в играта. Свеса бе, водата на Surf Sky 2 и кулата е розова. Е така, на твърти. А квадратчето е розова, де? Много особена е водата, с розово отражение. Това е гадно. Някакво адски ад. А то какво е? Реплей ли се инсталва? Реплей ли се инсталва? Не, кой е?